Днес в галерия Атанас Шаренков бе изнесено ателие на художничката Атанаска Димова. Тя е завършила художествен текстил. През последните години се занимава предимно с техниките плъст и рисуване върху куприна. Тук това е хубавото на куприната, че аз мога да речем дори да го изпера това нещо, нали, мога да го мокря. Нали, дава ми възможност за по-дълга работа. Нали, мога многократно да речем, нали, да го мокря, да го върху мокро да работя, върху сухо след това, когато подсъхне. Нали. Злати Гочев бе другият творец, който представи своето изкуство в галерията. Той започва да рисува икони от малък, завършва Националната художествена академия. Освен, че изобразява светии, Злати е и реставратор. При реставрацията е нужно много добре да се определи границата на наместа, докъде е определен участък, който е разрушен, би могло или би трябвало да се възстанови. А така също при реставрацията е необходимо добро познаване на всички материали, които, разбира се, сме изучавали по време на моето обучение в художествената академия и в последствие също съм се дообразовал сам. Познаване на материалите, които са били използвани в древността и конкретно в този период, от който е произведението, което ще бъде реставрирано. Докато при иконописта това, което тук го виждате, е авторска икона, там са малко по-свободни нещата, макар че пак си има канон, по който се изграждат образите. Изнесените ателиета продължават и през следващата седмица. В понеделник в галерията ще представят своето изкуство Татяна Форева – керамика и Тодор Христов – дърворезба. Във вторник ще бъде сложен край на културната програма с обща изложба на всички художници, участвали в нея.